Хайде да си говорим за мнението на другите. Има две основни неща, които са важни в нашия живот, за да се чувстваме удовлетворени. Принадлежност и свобода. И понеже чисто еволюционно принадлежността е означавала оцеляване, ние сме много по-склонни да правим компромиси с свободата. Аз съм Симона и съм хипнотерапевт и терапевт, който ти помага да си чувстваш всичките чувства и така да градиш живота на мечтите си. Този привиден избор между свободата и принадлежността често излиза в сесиите ми с клиенти. И аз съм открила нещо, което споделям на всеки един клиент, който идва с такава тема. Истински приет си там, където можеш да си себе си. Ако си свикнал да се съобразяваш с мнението на всички останали около теб, за да се пригодиш към ситуацията и да принадлежиш, най-вероятно ти е много трудно да чуеш собствения си глас и собствената си истина. Как да чуваш себе си, да разпознаваш твоята истина и да я споделяш смело със света и останалите хора, ще ти покажа на мастер-класа Mindmaster на 8 октомври от 19 часа. Остави ми коментар Mindmaster, за да ти пратя повече информация.